Здравейте хора! Аз съм Минифюз и днес ще си говорим за топ 10 леви бекове. Така че започваме и ще очаквам вашите коментари отдолу, където ще да подарите вашите топ 10. Също така и да кажете кои са няколкото бекове, които най-много са ви разочаровали, които сте ползвали и сте изключително недоволни от тях. Така че нека да започваме. Номер 10 и това е Андрю Робъртсън. Още с началото на играта имах щастието, в смисъл в един от първите пакети им беше Андрю Робъртсън, untradable, после tradable, както и да е. Голд картичката му беше за началото на играта достатъчно добра, за да се ползва, добра връзка с Ван Дайк. Тим от сезон карта е наистина истински боец. Early crosser, speed dribbler. Това е точно този тип играчи, които са достатъчно добри, за да ви свършат работа. Той е хай-хай. Това означава, че когато обичате да атакувате с бековете, тъй като има и такива схеми, има и играчи, които успяват много добре да играят. Тази причина е много ефективен. Тъй като заради воркрейта, но той е хай-хай, отива напред, връща се назад, успявате да пресилите с бековете. Това е един черноработник, който никога няма да се чуете да се оплаква, както се казва, нали, за сега на виртуалния терен. Там е където ви трябва. Малък е на ръс, в смисъл. Изглежда малък на ръс, не от най-високите, но е рачкатор, бачкатор. Играе грубо, играе малко мръсно. Също така може да ви помогне, точно заради трейта за Рели Кросера. За центрирания, бъгави центрирания, не бъгави центрирания, каквито искате центрирания. Има добър пас. Няма много скилмус, което за някои хора, които държат на скилмуса, все пак е важно. Уикфуто му е 2, което означава, че не може просто е така, като на пинбол си подавате. Все пак трябва да ръчите да получи на силния му крак. И все пак знаете, че когато подавате топкото, особено след последните пачове, гледайте да гледате към играч, към който искате да подавате, защото повечето пъти се губи топката точно заради тези промени, които направиха. И ако се използва все пак слабия му крак, не дейте. Там е проблема. Но картата е изключителен, как да кажа, OP вариант на някои от по-силните карти в класацията. И дава стронг линк към Van Dijk 99, примерно, но и DD-та. Така че не е за изпускане, една от най-хубавите карти тази година на този пост. Номер 9 е Тео Ернандес. Значи картата е напълно заслужена, нали, когато получи за Тилда Сизън. Може би едно от най-големите израствания в последните години на играч, на млад играч. Напълно заслужена карта. Има 99 Sprint Speed, Acceleration Super. Още от сега виждате слайд такъла в дефендинга, 99, 98. Има стрент, има греш, има абсолютно всичко. Има Shot Power 99, хора. 99, това е. Тази карта умее да вкарва. Истинско животно. И по мое мнение, по-добра от Александро, ако играете с италианско. Това е като Алфонсо Дейвис в случая, в немското, тук в италианското. Много добра карта, хубав пас, хубаво центриране, влиза твърдо, влиза безкомпромисно и една от най-хубавите приятни изненади тази година от Team of the Season so far картите. Буквално това е карта, с която може да играете дори Endgame. Нали, лично мое мнение, макар че има зависимост от метата, той се справя. Има добро тяло, добро здраво влизане. Така че тази карта определено е, ако я имате, може да я ползвате, няма да съжалявате. Почти никога няма да ви подведе. Естествено, всяка една карта във всеки момент може да ви подведе. Но тази карта прави много рядко такива неща. И преминаваме към номер 8. Така, понеже все пак в играта го няма да го търся, просто ще вложа снимка, някакво време да обработя, тъй като някакво неща искам да направя, нямаме много време, надявам се, че няма някакъв сериозен проблем.
Така че на номер 8 слагам Анжелино, която ми е една от любимите карти тази година. Тук е още, нали, когато го направиха, това беше за шампионската лига Road to the Final, които картички се апгрейдва. Тук е, започва с 8-2, излиша около 230 000. Реших да си го направя, тъй като ми изглеждаше доста интересна. И получи апгрейд, когато премина и в Лайпциг, мога да ви гарантирам, те играха след това в Лига Европа, че тази карта стигна, мисля, че до 8-6. Да, 8-6. И даже 8-7, ако не се лъжа. Далх я за SBC наскоро, но тъй като вече имам достатъчно добра карта, която е незаменима там. Но тази карта, дори когато беше 8-2, сложих Shadow и не ме подведе в нито един матч, хора. Това е една от малкото карти тази година, която не ме беше подвеждала никога. Изключително стабилно. Смениха чак когато излезнаха Team of the Season, тъй като исках да пробвам вече нови карти. Но откакто я пуснаха Den 1 на SBC, то аз го направих почти веднага. От тогава до излизането на Team of the Season, той не е мръднал оттам. Много добра карта, даваше ми сигурност. Дори на 7 го играех в началото. Играех, понеже играех 3-5-2 в началото на играта, той играеше като, нали, на място на едното крило, тъй като нямаше къде да го сложа, да го вържа. Играех с трима централни защитници, като един отиваше на десния бек. Както и да е ли това да друго. Но тази карта дори на 7 не ме подвеждаше. Изключително стабилна, изключителен рачкатор, черно работик, подава хубаво, влиза хубаво, никога не се оплаква и винаги играеше на висота. Винаги имаше една от най-високите оценки, дори когато са ме разбивали. Така че, ако някой си го е направил и го ползва още, единствено може да го смените примерно с Менди, с Александро, с Тео Ранандес. Вече зависимо от какво първенство сте, но тази карта е една от най-хубавите също изненади през тази година. Една от най-хубавите SBC-та тази година, които смятам, които не са много чип, но все пак са достатъчно. Така, преминаваме към номер 7. Така, следващата картичка е Рикардо Перейра. Лично за мен е една от най-подценяваните карти, тъй като беше ми се паднал, падна ми стана скоро, но го продавах, тъй като имам по-добра карта, но тази карта е една от най-хубавите на тази позиция, въпреки че по принцип оригиналната позиция е от ясно защитата. Тази карта не е изобщо за подценяване, много стабилна, 4 weak foot има, 4. Това очаче ще подава доста добре с слабия си крак. Картичка, която няма да ви подведе отново. Достатъчно според мен е добра, достатъчно бърза. Дори на този етап на играта може да ви помогне, ако сте с английско и имате, да кажем, Ренато Санчес или имате Кристиано Роналдо, за да направите линковете да са примерно стронг и така нататък. Не толкова стронг, но все пак да ви помогне. Тази карта не е за изпускане, хора, така че ако имате и се чудите дали да я сменяте, да, бихте могли да я смените с някаква по-добра карта, наистина, но ако имате по-належащ полза смяна, макар че сме вече края на играта, би трябвало вече да имате доста стабилни отбори. Тази карта може да се замислите преди да я смените, а да смените някоя друга, която е може би по-належащ като проблем за пост. Така, преминаваме към следващият номер, който е 6. Следващата картичка е именно Ренан Лоди. Обикновената му карта също беше доста добра в началото на играта. Тук може да се връзвате с него Давид Уиш, Миранда, ако имате все още, макар че почти никой не го ползва. Помагаше за връзване, тъй като бързи ста години са доста добри. Особено в Испанката в началото доста хора го ползваха и да ви кажа, беше си много хубава карта. Като цяло отново приятна изненада. И единствено, което ме притеснява при него е когато играта на по-кофти връзка и се усеща как същия проблем като Роберто Карлош. Когато ви е по-кофти връзката, както Роберто Карлош, така и Ренан Лоди, просто се изтеглят доста напред и забравят да се приберат. Което кара левия в случая централен защитник да си измести централната зона, да отиде да го покрива.
Оттам започват проблемите с дупка в ляво, дупка в средата, дупка в другия край, ла-ла-ла-ла-ла и така. Но ако имате по-хубава връзка и нямате такъв проблем, където самите ви бекове да се изнасят каквото и да правите, каквито и настройки да дадете и те да се изнасят и нямате този проблем обаче, това е вашия човек. Така че за мен той намира място в топ 10. Продължаваме със следващия играч. Следващия в класацията е Kieran Tierney. Това беше едно SBC за Future Star карта. Изключително стабилна картичка тогава за времето си, както и сега все още може да се ползва. Така че това са от тези не толкова чип версии на карти, но... Окей, карта която става. Между другото има една друга карта, с която сега ще се върна на него. Регулион или аз така си му казвам бульончето. Бульончето е една от карти, които задължително трябва да се направят, тъй като беше супер изи за фармене и е от задачи, които се дава безплатна карта, като се справя много добре, но то е просто като споменаване извън този топ 10, който давам. Тази карта също е хубава, макар че мене доста мачове някакси не ми помогна, така че го замених, но Тирни е нещо подобно. Карта, която не при всеки ще работи правилно. Карта, която може да бъде истинска машина и карта, която може да бъде най-голямата дупка в отбора. Затова споменавам с Регулион, които са на... В смисъл, така ги чувствам аз. Лично аз, тъй като го бях направил него, ползвах го, но не можахме да се разбереме с него. Какво да ви кажа, малко съм по-заискателен от бековете си, а момчето беше малко капризно. Искаше да ходи по дискотеки, да се запознае с Валери Божинов и така нататък. Та... Да, го тава възможност. Общо взето, така че не при всеки ще играе. И така, преминаваме към следващия. Следващата картичка е едно огромно животно Александро. Когато излез на SBC-то беше... Малко над половин милион, ако не се лъжа, може би още държи тази цена. Наскоро ми се падна между другото от гарантираните там, едно SBC за едни гарантирани такива картички. Но добре. Пробва го между другото, само че е отясно. Но справа се, но там има една две карти, които са малко по-добре от нея. Нищо мое мнение. Тази карта е голямо животно, но има един много интересен момент с него, който и аз го забелязах. Но тъй като гледам и други стримъри, които играят с него, тъй като обичам да гледам такива хайлайтс как се правят в Weekend League-та, забелязах, че тази карта в едни такива, как да кажа, извеждащо подаване, не по земя, да кажа по въздух, и когато някакси скочено е едновременно в борба с някои... нападател се получава един шанс 50 на 50 и даже да кажа, може би шанса е около 40% да е спечели топката, което с тази физика, с това тяло, тъй като и в играта е така, добре е направен, добре е сложен, има добър боди тайп, някак си доста лесно по път губи един оборства. Иначе за всичко останало е топ, спор няма. Карта е животно, но точно в този момент, когато някой играе с малко спо като на лонгбол. Някакси там се дъни работата. Иначе едно в едно да го минете, ако сте се позиционирали естествено правилно и знаете как се защитавате. Изключително трудно да бъде преминат, когато гледате към него. Ако обаче някакви един отбор стои, нали, гоните двамата да настигне топката, там вече има някакъв шанс да я загуби. Но гледали ви директно, заключили целта, няма да си измъкнете, наистина. Та така, Александро намира място в моят списък и продължаваме към следващата картичка. Представям ви Алфонсо Дейвис. Това може би е една от най-бруталните картички на тази позиция. По принцип оригиналната позиция му е крило, но този сезон Бар Мюнхен имаха някакви проблеми, не ги следа много, но наложи се той да играе там и да ви кажа, справя се великолепно. Warcrate, High, невероятен барзак,
4 skill move, 4 weak foot, тази карачка може да вкарва, независимо че има poor finishing. Въпреки това вкарва се пак. Страшна карта, хора. Това е една от най-хубавите карти тази година също. Не е много... Може би в момента вече не е много скъпа. Началото не беше пак също толкова скъпа. Дигнаха и после цената. Но карта е брутална, хора. Карта наистина е брутална. По-трудно се връзва, за съжаление, ако нямате, да кажем, икона централен защитник. И да кажете, имате хаос защитник. Или икона, нали, така. Някакъв си дем да ползвате. Но... Ако ползвате немско... Това може би е в немското най-добрия бек в момента. Така че... И е карта, която ще ходи из целият терен. И въпреки така не невероятния боди тайп в играта, ще ръчка и ще взима отново. Печели много един оборства. Подава добре. Може да прати скил мус. Има флер, трейдс. Това е този трейд, който подава триково, може да вкарва триково, петички, метички, скорпиончета, да си я подмята, жонглира. Абе, ходила и в цирка общо взето, но прави всичко, каквото иска. Нищо, че е 4 скил мулс. Окей, съгласни сме? Съгласни сме. Една от най-хубавите и затова е на трето място. Сега започвам и към номер 2 и към номер 1, които са брутални животни и, както се казва, като ви се паднат, няма да казвате не мога да ги вържа. Няма такова, ще трябва да ги вържите на всяка цена. Номер 2 в класацията е Алекс Телеш. Солиден играч, тим играч, спид дрилер. Брутална карта, която отново work rate е хай-хай. Това очаква, ще е навсякъде, където ви трябва. Доста добре центрира, може да вкарва. Добра физика, добър боди тайп. Единственият му проблем за мен лично е, че е 2 weak foot. Това означава, че трябва да внимавате как подавате. Но както той е направил. Саша ви плата, Саша ви плата. Мисъл, си си имам рука тук, ама няма значение. Като цяло това е картичка, която като ви се падне, няма как да не трябва да не мога да я вържите. Трябва да я вържите, трябва да и намерите място. Брутална карта е. За мен е лично, има една карта, която е по-оверал от нея на тази позиция. И тя печели номер 1. Това ще кажа за него, много кратко ще е, но това е една брутална карта. По-лесно, нищо, че има кофти, да кажем, първенство, случай, тъй като не ползваме толкова много португалското. Но е бразилец и по-лесно може да го вържете от някоя друга карта, да кажем. Все пак доста бразилски карти играме тази година. И... Наистина ще ви хареса. Добре, започваме с номер 1. Безспорният победител е Менди. Тази година, тази карта е някакво чудовище. Мисля, няма значение коя версия ще вземем. Нали, сега в края на играта дори голд карта продължава да е топ. Значи това е една от най-OP карти изобщо. Която и версия да вземете, тя става все по-добра и по-добра от предната. Взимаме голд карта в началото, когато струши доста пари. И дори сега да играете и да я срещнете в някой отбор, пак продължава да е животно. Да, може би вече се усещате като обикновената малко по-бавна. Окей. Футмас картата. Трябва да призна, че когато излезна бях много скептично настроен, смятах, че не е толкова по-добра. Връщам си думите назад. Тази карта също е много по-добра, усеща се класата. Но за мен лично на етапа на играта, в която го пуснаха, беше доста скъпа за лев век. So, имаше доста добри също алтернативи, които могат да се справят. Да, не е може би на тази висота, но все пак. Другото, което е, картата, особено последната, и мисля, че 8-9-ката също беше така, те са 5-5. 5 skill moves, 5 weak foot. Наша тази карта има флер, което е, прави някакви невероятни неща. Значи, пасове, тригове, пак така, нали, циркаджийските истории. В кавички, тъй като аз ви харесвам, защото са доста яки и атрактивни, а тази карта може. Има ненормален боди тайп, който не се връзва по принцип на играта и няма лък, тъй като знаем, че метата са малки подвижни човеченца, но той разчупва тази мета и с статуите, дори на 8-9-ката, ако успеете да си изфармите,
Той, те могат да играят навсякъде. Менди е вашия човек навсякъде. Трябва ви ляв защитник. Трябва ви десен защитник, Менди. Трябва ви централен защитник, Менди. Трябва ви вратар. Взимате Менди. В смисъл, предполагам, че на вратата ще се справи много добре. Трябва ви CDM, взимате Менди. Трябва ви полуатакуващ, полузащитник, там нещо си, който да подава добре, ама да спира, да вкарва от време на време. Може да ползвате пак Менди, дори на 7. Няма никаква. Трябва ви крило. Може да ползвате Менди, по дяволите. Трябва ви кам, може да го ползвате и него там. Може да го ползвате дори да носи вода, да ви дава наставления, да ви реди състава, да пазарува, да готви. Всичко да прави. Дори може да ви построи къща или каквото искате още. Искате, искате приятел, с който да споделите нещо. Менди е вашия човек, по дяволите. Менди, шибания. Менди, извинявам се. Менди е вашия човек за всичко. Може би единствено да е чист централен нападател няма да стане, защото няма чак такъв финишинг. И може би там малко ще ви подведе, ще ти кажа, аре, дай някакво по-хубав пас там на празна врата, но също така има хубав удар. Така че тази карта, тази карта е must have, както се казва. Дори да не стигне от 93-ката, 8-9-ка ще ви свърши достатъчно работа за защита. Тази е малко по атакуващия вариант, да кажем. Заради скил муса, заради уикфута и така нататък. И заради по-напомпените оценки, но ако искате да гриндите, не сте гриндили и се чудите да гриндите по дяволите, направете го. Тази карта е брутална. Това е най-добрата карта на тази позиция. И няма какво да я бие, повярвайте ми. Така че, ако се чудите, не дейте. Това е вашия най-добър приятел, Менди. Приемете го в семейството си и го ползвайте. Няма да ви подведе никога. Ако ви е харесало това видео, моля ви, дайте едно палче нагоре. Също така ви моля от сърце, абонирайте се, помогнете ми се разрасна за още такива дебилни видеа. До нови срещи, аз съм Минифюз.